Хора от тук. Това е моя клан ли, как да го наречем? Брутал Арми. Името ми в играта е Брутал 987. Мода ма намерите да играеме. Това е моя клан. Брутал Арми. И може хората, които имат PlayStation 4 и имат тази игра, може да ми напишете вашето име отдолу в коментарите или във Facebook страницата ми. Линк за нея може да сложа в описанието. И пишете ми в коментарите, който има PlayStation 4, името му в играта. И може да играем заедно, ако искате. Клана ми е Brutal Army, не знам дали точно да го нареча клан това нещо. Този клип съм го настроил да спре на 15 минути, защото не искам да става по-дълъг клипа, искам по-бързо да се качи след това. Така че тук код стане, просто се обикалям и ви казвам информацията. Та, ако имате PlayStation 4 и мога да играем заедно на тази игра, като може да свържим и в самия PlayStation 4 от партито и да говорим и да играем, да влезете в някакъв мой клип. Аз нямам никой тука и тия никой нанасят жестоки повреди и скоро ще ме убият, но за щастие им избягах. Да, ама не. Окър. Не бе! Не бе! Слизни! Слизни! Добре бе! О, отървахме се, хора. Ах, Акбар! Не, преследват ма! О, фак! Фастър! Неп! О, добре, измъкнах се. Ахаха, не! Убих ма! Ома фъ, какво беше това, бе? О, фак ю, бе! Тапанар! В хора, това беше напечена гонка. Ако се бях избъкнал, ще да съм златен, ама... Поне бях спалнат тук. Къде съм спалнат, бе? Добре. Те им пуши тук. Качи ли се развихна тая игра пък? Какво се става? Айде! Айде да му взривиме бъгито. Ела! Браво, 63 се пак взех, ама не го взриви. Ама няма значение, важно, че го взривихме. Що са биите, бе? Браво, много сте тъпи. Хората така ще спре клипа из невиделица. Ама няма да ви... Вай, Тома стрелял тук, аз се забелязвам. Еми, убима. Хора, да знаете от деве пак каква хубава игра направих. Убих много хора. Вай, много хора убих хора. И... Ако искате мога да играете с мен, отново ви го повтарям това нещо, да знаете, да нещо да не е такова. Да знаете просто. Който има PS4, мога да играе с мен тази игра или Hostel King. Hostel King за сега не. Как смешно лети. Както мене. Аз съм от тебе, тъпиос. Айде, в гръб! Убит в гръб! Това е най-гадното нещо да те убият в гръб. Както аз убих то с печага. Айде, искам нагоре. Не, бе.
Нагоре науката е слънце. Реали... О, то пак това. Знам какво може да купим с тия парици. Мъничко само. Вай, тук така хубаво мога да ме трепнат. Така хубаво мога да ме трепнат. Еми... Да убием още един, а? И да приключваме. Що ли се връя с базата? И тая кръв няма ли да се пълни, бе? Вай, мързимо да върна вече, хора. Просто искам да направя един клип, колкото да има клип днеска. Айде, де. Върви ти. Хубаво, хубаво. Хубаво. Аре, стой, стой. Стой, стой. Къде е той, бе? Изтървахме го. А, е го. Не, това е наш. What? А, той влезна в това. О, фак. О, фак! Това мога ли да го гръмна някак? Дали мога да го гръмна? Нищо не мога да му стане. Аре, излезме! Дайте стъпя пистолет. Няма смисъл. Аре, излезме! Generator destroyed. Не може, хора. Но до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, знайте, просто знайте какво трябва да направите. Не мога да ви карам аз да правите каквото правите, за да мога да правите това, което правите, не правите. Не, не знам. Аллах Акбар, бе! А така. Аллаху! Ай, умрях, добре. Хора, аре тук да приключваме, наистина. Вече, защото мисля, че стана 14 минути и да не го чакаме да спре само. Да не ме прекъсне гласа, как да говоря, да му пресече с меч пляк и да спре. И затова, ай, чао, чао.